Здравейте всички, аз съм DaProXBG. Днес ще ви покажа как се прави Skywars сервер, защото разбрах какъв беше проблема. Няма проблем. Сега ще изясним проблема. Гледайте какво пиша на .net. Да, ето тук на IP адрес. Това е наистина IP-то за сервера. Пишете сервер name Skywars. Да, и ще add сервер и гледайте. Пашабам! Така. И пуска на Skywars. Ще се видим след малко. И добре хора, върнахме се. Имам още две парички, защото се опитвах да снимам, ама нищо не стана. И така. Избирам си кит. Аре бе. Ето е бе. Той искам. Да, супер. Благодаря. Fighting game. О, снежен човек. Ей. О, защо? Те пусти реклами. You are now in 7. Любимото ми число. Така. И рекламата. Няма ти поръчам таксито, ако е това. Не е с таксито. Така. И вижда този снежен човек тук. Много готино направено. И на каква земя ни пусна. Започваме след малко. И къде са всички? Няма никой. Добре, ще видя да изтегля. Ще видим в друг сервер какво става там. Добре хора, не успях да видя точния сервер, затова играем в Lifeboat отново. Моят добър изтеглен мап. Много искам да видя за Сплев. Много ми се играе иначе Сплев. Или ще да играя гори и някакъв вилиджър там. Да не умре. И така, да. И така. Сплев и Security Disabled. Добре, ще проверим какво става в The Walls. Дали ще ни даде сайта? Не. Жалко. Skywars всички знаем вече. И нека впара отгоре. Така че явно ще играем една игра на Survival Games, после ще спирам епизода и ще ви покажа как може да си направите порт на Skywars, дано на вас да ви става. И да, ще логна и чао. И добре хора, играем в Hunger Caves сервер, т.е. мап, който разбира се под земята, виждате. И така, обаче се 2 минути и знаете, да. И това е веднага епизод, който снимах след уния там Survival Games. Да, забравих да си покажа. Да, ето ме, това е моят скин, както знаете май. Така. И така. И време е да прочетем имената на другите. Ана Джулия, съседа ми до мене, Френд едикъв си, това е пак момиче, Пъмпкин, Мърчкин, ето пак Ана Джулия, си, та испанка, затова се казва така и, няма проблем, има енчантинг, което е много добре. Пустата реклама, запалеш шибана, С, знака! Нова година. Тия лудили са. Нова година е след 100 години. И така, започваме с 30 минути. Не съм спирал на пауза. Ето като е френд тук. Гледаш се сърцете на Алекс, които са ужасни. Къде е Стивеца? Ще го напукам. И къде е... Защо? Куикс? То Стивеца се махна. И почваме, да.
Тук има един част, който го взимам за себе си. Фак, то бати тъпя. Така. Ето, ще го прибим сега. О, искам брадвата. Уикс е випара. Уикс е випа на живота ми. Айде ме Уикс. Искам за себе си. О, 3 живота взима туя. Не! Ужас! Добре, ще видим за още един сървър, ако не ще спирам епизода. Не, няма да спирам епизода, първо ще покажа как да си направите сървъра за Skywars. Така. О, не. Почвам да ви показвам. Не. Тези мапове знаете какви са. Така. И добре, хора. Не този сървър, бе. Ужасно. Така. Отивате тук. Пишете. Ето това. После .net. Нищо друго не пишете. Пишете Skywars. Wars. Add server. След това Шабамес. И ето в сървъра сте. И да. Да може да си да правя. Сега искам да спробвам да си направя съвой сървър, който ще се. IP-то му ще бъде www.rodsplex.bg. Това е български сървър. Rodsplex. Plex. Сървър да стане. Rodsplex. Да стане. И може да си го теглите сигурно, но не, разбира се, не стана. И така. Това са моите сървъри. Изтрием до Skywars. И да, аз бях да ProdBG и чао!